към другите теми от деня. На няколко пункта в столицата днес, в Деня на сърцето, можеше да проверим безплатно какво е кръвното ни налягане, както и нивото на холестерол и килограмите. За съжаление, според кардиолозите, възрастовата граница за развитие на сърдечно-съдовите заболявания у нас продължава да пада. В градинката до Народното събрание в София всеки можеше да разбере предразположен ли е към сърдечни проблеми и как да се предпази от тях. Веднага може да се добави към неразумното хранене, наднорменото тегло, тютюнопушенето и фактора дистрес. Умишлено не казвам стрес, а дистрес, който е свързан с редица други социални фактори. 120-80. Освен, че трябва да намалим консумацията на сол, захар, пържени и тестени изделия, пушенето на цигари, можем да проверим и сами дали имаме проблем с сърцето и дали сме предразположени към сърдечно-съдови заболявания, като следим и мерим обиколката на талията си. Ами за мъже 94 см. Старата норма беше 102, т.е. виждате, че пада. А за жени 80 см, старата беше 88. Над тези норми, плюс други фактори, разбира се, говори вече за метаболитен синдром. Умереното физическо натоварване сред природата също е полезно за дейността на сърцето. Личната здравна култура много ще ни помогне да избегнем заболяванията на сърдечната дейност. Един от начините е задължителният профилактичен преглед. Кирилка Михайлова е на 71 години и е убедена, че профилактиката на сърцето е важна за здравето на хората. Профилактични прегледи е по-хубаво да се правят. Ако не е на всеки месец, поне на 3 месеца, на 6, ама не в годината един път само. Необходимостта от профилактични прегледи трябва да стане част от здравната ни култура още от ранна детска възраст. За TV7 Таня Иванова. Световният ден на сърцето се отбелязва за първи път преди 10 години. Глобалната инициатива се чества в над 200 страни под патронажа на Световната кардиологична федерация. Основната идея е обществото да бъде информирано за рисковите фактори, водещи до сърдечно-съдови болести. Така медиците очакват хората да вземат превантивни мерки, като започнат да се хранят здравословно и, разбира се, да спортуват.